Ледени купчета се плъскат по главата. Очакване на предстоящото щастие. Новото е това, което плъска ледените купчета по главата. Какво ако това, което искаш, се случи? Кой се умява да се наслади на настоящето? Спокойствието съдържа покой. Покоят е липса на движение, липсата на движението е смърт. Импулсът за задвижване е подбутнат от страха. Страха предшества промяната. Мисълта изпреварва случването. Споделянето усилва. Моментът на щастие е като полет над планина. Пролетният въздух е от усмивки, с приясно измити зъби. Големината на сърцето е по-маловажна от запазването на формата. Обезкървяването на органите е по-страшно от кипналата кръв. Малко размисъл води до всичко и нищо. Потапянето и усилването най-често дават положителен резултат. Хвани се за едно и го изтой до капка. От резултата се нахрани и остави малко за приготвяне на нещо следващо. Не тичи след, а посрещни, което идва. Когато се почувстваш дребен във Вселената, хвани се за нещо малко около себе си и го превърни в нова Вселена. Ако в главата ти пространството е разбъркано с миксера, влез в сърцето и там поживей. Грана топло и студено. Грана топло и студено играе сърцето. Само слушай и ще намериш каквото търсиш. Топло, студено, топло, студено, топло, топло, много топло, горещо, горещо, горещо. Ледени купчета се разтамят по главата. Новото е това, което разтапя ледените купчета.